Здравейте, приятели, фирма AutoBit Canada. Днес правим ревю на BMW X5 2024 година. Това е поредният епизод от нашата серия ревю на автомобили. Като идеята тук не е комерциална, а е изцяло информативна, да ви покажем колата, да ви разкажем, да споделим мнение и да си прецените това ли е вашия автомобил или просто да се насладите на видеото. Това е фейслифта на X5, което започва от 2024 година. 2019 оригинално започва G05, тази е 2024. Основните разлики визуално, ревюто ще премине в три основни етапа: визуални промени и коментари, интериор и кратък тест драйв. Визуално какво е променено в тази версия на автомобила? Предницата е много по-различна, нова броня, нови бъбреци. Най-новото, най-голямата разлика според мен са фаровите. Фаровите доста променени. Задните също са доста променени. Сега аз малко ще акцентирам изцяло на въпроса: струва ли си апгрейда от G05 към фейслифта на G05 от 2024. LCA се води, Live Cycle Update. Дали се струва? Да, визуално колата наистина е доста по-модерна. Тази няма им пакет, но въпреки това стои много добре. Долу е радара. Ето ги фаровите, бъбреците са нови. Наистина, според мен има достатъчно добър апгрейд визуално, за да помислите да закупите този автомобил или да смените вашия автомобил с малко по-нов. Задните стопове са малко по-различни, както виждате. Сега ще видим дали няма да се светнат. Ето как светят. Тази е кодирана жълта. Автомобила е на наши приятели, които живееха в Щатите, все още живеят и решиха да се внесат една кола в България. Ние ме докарахме. Колата е била закупена в Щатите за нашите клиенти. Беше там до края на миналата година и след това ние доставихме до България. Така, относно външния вид, моето заключение е, че колата изглежда супер модерно, наистина. Може би не следва визията на New Class, нали, най-модерното от BMW, но за мен той е трудно за приемане. Това е изключително класически дизайн, въпреки това модерен, много ергономичен и колата наистина изглежда много добре. Доста хора се обръщат след вас, като я карате, да я гледат. Не, че това е важно, все пак ви го споделям. Колата наистина е много модерна. Друг апгрейд, нека да поговорим малко и за двигателите преди да влезем вътре. Предишният двигател е 3 литров B58, 340 конски сили. Апгрейда тук е, че двигателят е нов, води се малт хибрид, разполага с електромотор, който е 12 конски сили, 200 Нм, работи на 48 волта, 380 коня с системната мощност на автомобила. Бих казал, че е по-пъргав, по-динамичен и по-икономичен, по-приятен за каране. Сега, като се кача да я карам, ще ви покажа какви са разликите, как гасне по стоварите. Много хора на това не им харесва, но аз вече съм карал доста такива автомобили. Мога да ви споделя, че това е доста адекватно като задвижване. Това са основните разлики визуално и относно задвижването. Другия модел 45E, който е плъгин хибрид, който е преди фейслифта, вече е 50E. Там апгрейда наистина е огромен. От 30-40 км максимум пробег за електрически преди фейслифта за 45E модела. В момента на 50E батерията е над 20 кВт, а двигателя е над 200 конски сили и движи доста добре. Имам предвид електрически двигател на плъгин хибрид системата, движи доста добре колата. Има доста по-адекватен пробег от сорта на 80-90 км в летни условия. Така че 50E е изключително голям апдейт в плъгин серията им. Следващото видео ще е с 50, ще направим ревю на такава кола, ще ви обясня малко повече. Но и тук има апгрейд, малт хибрид е този двигател вече и наистина доста е подобрено. Имам предвид по-динамичен, малко по-икономичен, повече нютон-метри, по-ефективен. Така че и относно задвижването се струва, но нормално, все пак това е 4-5 години по-нов автомобил и няма как да няма апгрейди, това все пак е BMW. Ето е отвътре, това е кожа, това е кожа, солидно е, седалките са супер, седалки също са много променени. Това е по-високо на този фейслифт, страницата на седалката, това е по-обгръщащо, седалката е много по-комфортна и по-обгръщаща шофьора. Променено е централната конзола. Най-големият апгрейд за мен е таблото, която всъщност
което всъщност не е само таблото да е променено като мултимедия, самия iDrive е по-нова версия, мисля, че 8 е в този автомобил, така че и това е голям апгрейд. Сега ще поговоря малко и за колата отвътре. Материалите са на много добро ниво със сигурност, друго и не очаквам. Това е панорамата. Сега относно iDrive системата, наистина е малко по-различна. Сега ще споделя моето мнение. Тук няма много копчета, както виждате. Относно управлението на климатроника, имате само това Max, което духа на предното стъкло, и Rear, което го затопля и размразява. Това са бързи бутони, други няма. Управлението на климатроника не е много user-friendly според мен. Доста време карам такъв автомобил, мога да го споделя. Особено при движение, особено ако си сам шофьор, е малко трудно да си управляваш климатроника. Както виждате, доста е лимитиран достъпа. При движение е малко по-трудно да оцелваш копчетата. Това го споделям съвсем откровено. Ето го климатроника, тук как се пускат различните режими. Преди да сте свикнали и в движение, това нещо е трудно за контролиране. Може да има сърдити от BMW маняците, може да има странни коментари, но не е съвсем удобно. Няма физически копчета, при движение е много сложно. Иначе системата работи плавно, CarPlay работи много добре. Общо взето работи доста добре и адекватно, но в крайна сметка не е най-удобната на света. Друго, което мога да направя коментар към BMW, не може да имаш само 5 степени на управление. Лично за мен първата е very low, не се усеща почти духането, отиваш на втора и чуйте, вече се чува. И това разваля комфорта. Трябва да има по-междинни и е доста силно. Тук пише low, а духа доста силно. Трябва да има междинни степени на климатроника. Това е моят коментар. Иначе всичко друго е супер. Тази е с head-up, много е голям екрана, много е информативен. Като се пусне тук Waze, огромна карта излиза. Няма друга кола с толкова големи карти, освен там някакви Тесли или електрически коли. Но интериора е страхотен. Карах я тази кола доста и мога да кажа, че е изключително тиха, изключително събрана. Няма излишни звуци. Няма абсолютно нищо, което да ви дразни. Управлението е много приятно, колата се усеща много стабилна, разходът е много добър. Може да видите под 3/4 резервоар ми изписва 750 км вървек. Над 1000 км прави BMW-то с един резервоар. Така, след малко тръгваме да го покараме. Чудя се какво друго да ви кажа за колата. Камери 360, разбира се. Изобщо от към инфотеймент и мултимедия колата е много добре. Единствената ми по-сериозна забележка, лично за мен, климатроника не е удобен за използване, преди да прекараш доста време и да свикнеш, а и при движение, особено когато сам шофьор няма кой да ти помага, не е удобен, дори до някъде не е безопасен. Това е, приятели, относно интериора. Harman Kardon има. Колата не е идеята да показваме в момента музиката, но интериора е доста обновен. Основно обновеното са седалките, много по-комфортни, много по-добре изглеждаш, много по-съпортив. Инфотеймент системата е уникална, много голям екран с много информация. Когато тръгнеш да караш, обаче най-важната информация ти е събрана ето тук. Така че голям апгрейд, наистина голям апгрейд за интериора. Старото BMW, старата XPC също супер много ми харесва. Много е стилна, много е класическия дизайн, много е практична, много по-лесна за управление. Краткият ми коментар е, че интериора е въпрос на вкус. Ако искате модерна визия, инфотеймент, големи екрани, неналичие на копчета, това е вашата кола. Погледнете, наистина е много модернистична, минималистично е, няма излишни копчета, много стилно. Старата XPC обаче със сигурност има много фенове, аз съм един от тях, аз май харесвам всички коли, като се замисля. Старата XPC също е много добра. Както казах, много класически дизайн там, много практичен, много лесен за употреба и много интуитивен, лесен за шофьора. BMW са автомобили, които са винаги били насочени към шофьора, автомобили, които да улесняват живота на шофьора и такива, които да го карат да се чувства добре от шофирането. Тук с този климатроник не е точно така, но като усещане на пътя колата е много стабилна, много динамична и със сигурност създава усещане за един много бърз автомобил. Кара се лесно в града, изобщо само суперлативи. Приятели, забравих да ви покажа колата отзад.
интересно да я видите отзад. Няма много промени, но все пак ето е отзад. Седалките са класически, следват визията на предните, но малко са променени спрямо предната. Формата мисля, че е същата, но все пак тези шивове и декорацията е по-различна. Това е колата отзад. Сега ще направим кратък тест драйв, с който видеото ще приключи. Снимаме в момента. Плавно си колана, извинете. Намалям въпросния климатик, който е малко по-шумен. iX между другото имам същото наблюдение, че климатика е малко по-шумен. Но като поведение, мога да кажа откровено, примерно между iX и X5-цата, X5-цата е за мен по-приятна за каране, по-адекватна. Може би все пак съм свикнал много дълги години да карам кола с нормален бензинов двигател, а не електрически, но чисто като шофиране тази кола е по-натурална, по-интуитивна. Като шум на купето, би казал, това е паваш, но въпреки това е доста тиха, няма излишни шумове. Със сигурност качеството на купето е по-добро от на iX-а, откровен съм. По-добро е от на GLE-то, ако мога така леко да ги сравня. GLE-то за мен има повече паразитни звуци в купето, с Q7 горе-долу еднакво. Даже бих поставил BMW на първо място сред третия марки по комфорт. Всяка си има предимство и GLE ще направим ревю и там ще ви кажа какво мисля, но тази като комфорт е много добра. Като поведение също е много добра, доста е динамична. Наличието на електрически двигател в mild hybrid системата помага за задвижването. Тук не се налага да изпреварим. Колата тръгва без проблеми, макар че е голяма. Звукът е много приятен. Да. B58 е страхотен двигател. Големия въпрос, заслужава ли си апгрейда от X5 преди фейслифта към фейслифта? Според мен да, заслужава си. Колата е доста по-модерна визуално, вътре също е много по-модерна. Не си заслужава. Защо се заслужава да продължа по темата? Двигателя е апгрейднат, купето е апгрейднато, седалките с по-високо качество, за мен интериора е с по-високо качество, по-модерна визия. Двата минуса, които мога да изтъкна, са естествено по-високата цена. Нали, трябва да платите няколко, да кажем 10 000 лева или поне 10 000 евро отгоре, за да се здобиете с фейслифт версията. Това е единия минус. Другия минус е, че, както казах, за хора и шофьори, които са old school, този автомобил не е най-лесният за употреба. Инфотеймент системата няма бутони физически, това затруднява работата с нея. Климатика, особено за климатика, но и не само. Всички други настройки за шофиране, за радио и така нататък. Колата иска повече време да свикнете да боравите с нея и в крайна сметка винаги ще е малко по-трудно, отколкото кола с физически копчета. Така че това е един основен минус на новия модел, но няма как, ако искаме по-модерна визия, трябва да жертваме бутоните или нещо друго за тази по-модерна визия. Така че това е, приятели, колата е уникална, наистина е много приятна за каране, много тиха, много адекватна, кутията работи много добре, двигателя, изобщо само суперлативи, но пак казвам, въпрос на пари е да преминете към по-новата версия и е въпрос на това да сте готови с този инфотеймент екран, който е доста голям и доста да кажем, не юзер-френдли за употреба. Така че това е от нас. Благодарим на нашите приятели, които ни предоставиха колата за тест драйва. Пожелаваме ви хубав ден и да карате автомобила, който искате. Auto Bit Canada.